Уважаеми колеги, първо благодаря за възможността да дойдете тук, да разгледаме някои интересни неща, които са свързани с професионалното развитие на наш възпитаник. Повода, по който сме се събрали, е нашия гост, инженер-дизайнер Нена Малчева, която ще направи една презентация, свързана с характер дизайн или дизайн, свързан с изграждането на образи. Нена Малчева във времето се утвърждава като един успешен кадър, не за друго, защото първо разработва един модел, който реално погледнато се оказва успешен, а успех е от факта, че тя всъщност миналата година ли беше, когато издаде книгата? 2022 година. Да, но тя книгата не мисля, че е такава пример за тях. Това е един от успешните неща, които успява да направи и всъщност давам думата на Нена Малчева да разкаже повече за това, какво успява да направи, какъв път е избрала, какви са нейните предизвикателства, пред които се е изправила, какви проблеми е имала, как ги е решила и се надявам, че това ще бъде една полезна презентация за всички вас, които се занимават точно с това, доколкото така имам наблюдение. Голяма част от вас точно търсят това реализация, свързана с този тип дизайн. Така че давам думата на Нена Малчева. Благодаря, здравейте. Благодаря на всички, колкото и да сте малко. Надявам се да съм ви полезна по някакъв начин. Аз всъщност нищо умно няма да ви кажа. По-скоро ще ви разкажа по какъв път съм минала. Даже съм се спомнят колко години се дипломирах, 17, горе-долу някъде там. Добре, значи започваме от сега. Значи, това съм в момента аз и един от най-успешните, единствен всъщност образ, който аз успях да създам. Защото в крайна сметка то дизайна си е да създадеш нещо. Независимо какво е, то си е форма на създаване. Това съм аз с новото дини подмишница, които за съжаление съм поела. И зад гърба ни са трите от най-важните точки, през които съм минала. Училището по изкуствата, след това е любимата ми катедра и Рубин. Рубина... Те не го знаят. Не го знаят. Между другото съм много впечатлива, че го няма в лошия смисъл. Рубина е... Изобщо не го знаят, кога са го махнали Рубина? Те го събориха, след това построиха ново заведение на него място, съществува си, но даже сега не така. Рубина е място, където ние се събирахме с огромно нетърпение и нямахме търпение да приключим лекции, за да отидем там и да пием кафе. Сега съжалявам. Искрено съжалявам, че съм бързала да свърша лекции. Точно това споделих преди малко, защото така, слушайки приказките на преподавателя, всъщност аз не ги слушах изобщо, аз просто гледах през прозореца и чаках да приключим, за да... Но тук в Рубина така се раждаха едни невероятни моменти, идеи, ние по това време всъщност много обичахме така да дискутираме и да мислим върху нещата, които учим, които те първа ще създаваме. Сега, самото начало моето е, аз съм психотожник, в принцип. И затова кръстих презентацията по този начин, защото всъщност тези двете неща не са ми се стрували много трудно съпоставими едно с друго. И ще ви обясня, нали, защо. От малка всъщност рисувам. Единственият вариант за мен беше да продължа с рисуване, но това, да речем, се случва преди, много съм взе с времето, много години, 20 или няколко, когато аз трябваше всъщност да преценя какво ще правя за живота си. Първо, че тогава за художник се разбираше единствено като човек, който рисува картини и ги слага в рамка.
и прави изложби. Та идеята беше, че какво ще случи с мен аз, като завърша, какъв път ще тръгна и най-вече, между другото, лошото е, че все още върви тази идея от хората. Наскоро се сблъскват с един такъв проблем, че художник къща не прави. Не е вярно. Не съм гладна. Да, завърших чисто по изкуствата, което ми даде на мен една много хубава база. Аз не знам дали тук има някой, който е завършил там. Не. Добре, щях да се радвам, ако имам. Защото нас ни побъркаха от рисуването. И всъщност това за мен беше един много хубав урок. Не да се науча да рисувам, а да се науча да се трудя за нещо, което обичам да правя и което вероятно ще ми помогне да се развия с годините. Сега, след като се дипломирах, смея да кажа като добър художник, много добър. Тогава все още не беше така развита тази дигитална среда. Единственият вариант за мен беше да уча изящни изкуства, графика. Имаше една специалност в илюстрация в София, която много исках да пробвам, защото мен мечтата ми беше да рисувам детски книжки, да бъда илюстратор. Въпреки все още аз дори не знаех как става, защото ние тогава нямахме компютри, нямахме дигитални устройства, нямахме телефони, което мисля, че е изключително важно специално за моето развитие и за развитието на повечето хора по това време. И със съжаление. Така, стигнах до... И то защо? Защото нямах особена възможност, моите родители нямаха възможност да ми пратят в София да уча илюстрация. Затова се примирих с това. И между другото, когато аз се учих тук, точно това си говорих преди малко, защото ви гледах програмата, искам да ви кажа, че програмата ви е страхотна. Програмата ви е страхотна в сравнение с това, което дава толкова много възможности. А при нас беше малко по-различно. Ние учихме малко по-различни, по-инженерни неща. Започнахме така да творим малко по-накъсен етап. Това прави ли са го? Не все още. Те затова гледат силно като гръбнати. Познават ли господин Орлой? Не. За съжаление, няма. Да, защото точно това бих искала да обърна внимание. Какво на мен ми даде тази катедра, без всичките тези неща, които вие в момента имате. Първо да кажа, че аз, когато дойдох тук, аз нямах компютър все още. Ние си правихме курсовите работи в папки, на листи. Аз търсила съм с часове картинки, изображения, подходящи за мен за случая, в списания, в вестници. Разпечатала съм си тук в книжарница в университета, съм се разпечатала името с факултетния номер и съм си го лепила едно по едно. Няма да забравя как тъкмо си подготвях последната страница от папката, която трябваше да предам на Лъвлов на следващия ден. И имаше брутално земетресение и аз от страх я хвърлих и тя се разпиля. И цялата стая. Все още всичко правихме на ръка. И всичко го правихме с главите си. Юристичните операции. Знаете ли за юристичните операции? Трябва да се чува. Следващата седмица. Поне част от тях. Колко сте? Има от първи до четвърти курс. Колко са от първи курс? Втори? От трети... Двама? От четвърти всъщност няма първи. Извинявам се. Сега с нощ си правя презентацията, то му личи. Аз обикновено правя всичко последния момент. И си намерих с огромен взор, търсих някои примери от евристичните операции, даже колко знам, мисля, че едно от тези неща го има като евристична операция. Което всичките беше май това, което е с първо долу вляво. Но, това. Съвсем случайно бях видяла един път и почнах да кръща там в коридорите. Бях дошла нещо да се прибера и мисля, че някой студент разпечатваше. Точно така ползвах долу това печатницата. Някой разпечатваше тези операции и си видях картинката.
Да, много здраве. Това, което на мен ми даде господин Орлоев, което, знаете ли, тези неща се осъзнават след време. Наистина се осъзнават след време. И аз съм била отличена до смърт, и аз съм се бъркала в туса и съм гледала, обаче ние тогава не се разсевахме толкова много с различни неща. И някакси искахме да се концентрираме върху този процес. Това, което ми дадат тези неща, е, че ми позволиха да мисля. Наистина. Просто мисълта ми в един момент вече излезе извън тази кутия. Искрено се надявам, господин, не знам на господин ли си говорите или на главен заместник асистент Кичуков да продължи идеята на Орлоев, защото много ценно нещо е това. Тук малко извадки. Имам тройка по графичен дизайн, между другото. Личи сигурно. И имам една интересна случка, когато при господин Конов, не си спомням как се казваше предмета, много съжалявам, моделиране. Моделиране и макетиране. Да, и макетиране, правихме тостер. Сега, аз като художник, това ми е проблема на мен. Имам проблем с точността и с прецизността. Може би тук става сблъсъка между рисуването и между дизайна. И преди винаги нещата са били, нали, давай. А тук трябваше да сме много прецизни. Аз просто обичам така да излизам извън на правилата с дамаг. С 3 сазора си направих тостера. Не мога така да го шлифовам, да го направя толкова перфектен. И отивам да си купувам спрей, за да го кондисам. И без да просто си харесах света, а той се оказа спрей за мазилка. Точно като го пръснеш и си беше такъв грапав, нали, за стена. Просто няма да забравя на Кон физиономията, просто му се плачеше, разбираш ли, обаче аз така, бях ли голяма работа, да ми стана малко по-такъв артистичен, да. Имам спомен, че колкото съм ги забавлявала тук с моите изпълнения, толкова съм ги разплаквала преподавателите. Следващата ми стъпка в живота беше да се дипломирам. И сега осъзнавам колко много ми липсва цялата тази работа. Не можах да си намеря, за съжаление, снимки от дипломната работа, защото вече тогава започнах да рисувам на компютър. И то с мишка. Защото таблетите, да, имаше. Няма да забравя, мисля, че този таблет се появи, само че един друг таблет при Данчо Гунев имаше по това време. Да, нямаше екран, мисля. Аз бях толкова впечатлена, нали, от него и въодушевена. Да, тръгнах си с мисълта и с притеснението какво. Връщам се всъщност на началното ми ниво. Какво сега ще се случи от тук нататък с мен? Пак се връщам на това, че аз тук говоря за един период, който е много различен от периода вашия, в който вие ще се дипломирате. При нас толкова много шансове и възможности нямаше. Какво аз мога всъщност да правя като един дипломиран се художник и дипломиран се дизайнер? Много исках да си купя таблет. Рисувах много на Photoshop. Даже не се спомням от първата версия, мисля, че беше с мишката. И ето вижте как липсата ти дава повече упоритост и повече труд. Когато нещо го нямаш, но искаш да го имаш, до така степен, пак съжалявам, защото не мога да намеря. Това са много стари архиви. До така степен съм си играла с мишката. А вие се пробвате да рисувате с таблети, предполагам ли с мишка? И е ясно, че с таблета четката има една гладкост, нали, имитира четка, имитира молив. А мишката не може, тя го прави фиксилизирано. Но до така степен аз с 300 зора и с часовете там труд съм го правила това нещо, че съм се умяла по някакъв начин да постигна някакъв резултат. В крайна сметка, нали, живота си тече и аз трябва да почна да работя нещото. Кандидатствам в фирма за веб дизайн, но отидох да стане съвсем честно си кажа, че нищо не разбирам от цялата тая работа, но пък съм учила графичен дизайн. Имам тройка, само да кажа, защото
имахме оговорка да я поправя, аз трябваше да замина за щатите до бригада. Нали? Не, че не съм била добра. Но това също е един много важен момент в моя живот, защото се научих да пиша код. CSS, HTML и Java от книга. От книга. И за първ път виждах такова нещо, даже съм ми се спомнял в програмата. Те дойдоха хората и ми тържаха 3 книги. И даже наскоро някой ме попита за курс по Photoshop и му казах да си спомняла с книга. Не знам, продават ли са книги още за, примерно, да се учиш по Photoshop? Да. Продават ли се? За всяко. Не се ползват. Защото всичко има в момента и това е проблема. Каквото и да потърсиш, и то ще излезе. Това, което се случва в момента е, че в момента по-лесно се поема информация, масово се поема информация визуално и да я чуеш, да я видиш, отколкото да я поемеш чрез четене. Както да е, това научих го, но така или иначе аз толкова години мен просто си ме сервира карта да направи нищо творческо, няма това да пишеш код. Нищо. Не знам някой дали пише, не се интересува. Аз дори не знам дали в момента се пишат кодове, честно казвам. Дали не се генерират автоматично. С пълната си заплата си купих първия си таблет, който беше Wacom Bamboo. Толкова маничък беше, спомням си даже колко струваше, за кога бяха много скъпи. Тогава, де факто, аз реших, че край. Вече имам това нещо в ръцете си, което искам да имам и да бъда. Но пък напуснах работа, но пък продължавах да поемам такива поръчки за уебсайтове. Получаваше ми се. И бях много прав това да откривам грешките в счупването на кода, примерно. Но започвам да рисувам и така всъщност аз влязох в този дигиталния свят. Лека по лека започнах да навлизам и реших да започна да работя вкъщи, в свободна практика, като фрилансър. Сега, тук давам една идея. Има ли някой от вас, който в момента работи нещо и се изказва като студент от дизайн, иллюстрации? Не, добре. Това е един от най-добрите сайтове за фрилансъри. Даже ви казвам в световен мащаб. Аз когато започнах да работя преди много години, през него беше с различно име, с времето се промени. Доста е трудно така в началото, защото ти си не очакваш, не си убеден, че ти ще получиш заплатата на месец, но някак аз като творческа натура не се чувствах комфортно от това да правя нещо, което първо не харесвам и не се чувствах добре да получавам заповеди от хора, които също не харесвам. Затова си я поех тази инициатива и си реших, че ще работя вкъщи. Идеята при тези сайтове ще дават страшно много работа по цял свят. Може да си асортираш, да си преселиш това, което се занимаваш и какъв вид работа да си намериш. Идеята всъщност за тези сайтове е, че в началото искаш, не искаш, поемаш неща, които не харесваш. Поемаш неща за $1, поемаш неща за $5, но го правиш единствено и само с цел да получиш рейтинг. Значи, дори да ти платят много малко за тази работа, си кажеш, това няма да правя, нали? Извинявай, ама няма. Обаче, това нещо ти дава на тебе първо... Има един момент, който трябва малко да слезе малко по-надолу, да не се гледаме толкова високо, да си кажем, окей, ще го направя. Та аз в продължение на месеци поемах работа, която не исках. Работа изключително ниско платена, за да си получа звездите, да си получа рейтинга и да получа одобрението на хората, защото тогава
идват следващите. Наистина, направете компромис с себе си в началото. Нормално е ние в началото сама така, нали, завишение, аз съм много добър, това няма да пипна, но е редно малко да направите компромис с себе си, с работата си, за да не се налага да правите тези компромиси с себе си в последствие. Това са някои неща, много неща различни съм правила. Между другото, най-много работих с американци, с израелците, особено израелците са много развити точно в тази гейм индустрията. Само някакви примери вчера хванах в компютъра съвсем произволни. Някакви богати ми се чувстват тук много добре. Само секунда. Може ли да става под това илюстративни фона на такава игра с скритите обекти? Аз даже не знам дали вече ги има тези игри. И така, в последствие, може би едно години наред, аз съвсем спокойно си работих вкъщи, благодарение на... Не само този сайт, но много сайтове за фрилансери, но наистина са една много добра платформа, която талантлив човек може да се намери в работа и да се учи също оттам. Точно по това време вече социалните мрежи Facebook плавно набираха скорост. Някакси ми се искаше, тук ми се включи ниското маркетингово ниво, защото не знам от кой курс ще маркетинг, но съветвам ви така съвсем приятелски и човешки да внимавате от часовете. Когато си добър творец, дизайнер, художник, идеята е този талант, това нещо, да го правите, да се покаже на света, нали, да се види, то да бъде полезно на хората, да бъде интересно на хората. Значи за тази цел трябва и вие да имате начин, познанията, да може да се покажете на хората. Така, и мен е хрумна, нали, точно тогава всъщност Facebook пусна опцията за Pages. За тази опция да се направи страница, бизнес страница, аз реших да си изместя портфолиото в Facebook, направих си страницата и изключих цялата работа, която рисувам. Сега пак, това време моето не бълваше така много от илюстратори, от дизайнери. Ще е интересно. Ще потърсиш нещо, ако ти трябва. Но по какъв начин хората може да го намерят в Facebook? И просто аз в един момент реших, че трябва да почна да се закачам с аудиторията, с потребителите, да им говоря по някакъв начин. И започнах, това между другото ми е героинята в самото начало. В съвсем самото начало. И започнах да качвам някакви илюстрации. Съжалявам, че не ги сложих. Много съм. Нали? По-добре да говоря, да слушам. Започнах да качвам комикси с някаква героиня, която впоследствие хората казаха, това си ми да, без да искам, нали, себе си нарисувах, които бяха така малко социално ангажиращи хората, с такива злободневни проблеми, примерно за времето, че е лошо времето навънка, че е понеделно, че е петък. Аз тогава имах само едно дете и някак си не съм стигала до заключението, че мога да си рисувам деца, например, майчинството. И в един момент родих второ и започнах да рисувам децата. И без да искам, започнах да рисувам децата, но тук наистина съжалявам, че не качих повече илюстрации. Започнах да хващам без да искам. Наистина стана така много случайно, някакъв късмет имах. Не е било маркетингов трик. Да хващам една много хубава таргет група, която са майките, също родителите. От това нещо, това е от миналата година, стигнах до тук. После до тук. Това всъщност аз започнах да рисувам едни много откровени моменти, които за щастие все още не са релевантни с вас, дали? Хубаво е да се фокусирате първо.
И така, всъщност, тръгна, аз в един момент дори малко така си изоставих си работата, защото аз започнах да... в един момент една илюстрация, примерно, имаше 5000 шервания и лайкове, много. И това аз просто стоях и мигах, не можех да разбера защо. А защо всъщност се оказа така? Защото аз хванах една много широко разпространена, търсеща таргет група. Те търсят, те имат нужда да прочетат нещо, да го видят, да се успокоят, да се разсмеят. Освен това, майките... Да видят, че има други хора като тях. Да, освен това, майките са много добър клиент. Значи всичко може да им продадеш на тези жени. Наистина, каквото и да им пуснеш за детето ли? Да. Аз по-скоро, защото аз по принцип съм и такъв човек, винаги съм предпочитала да се покажа с грешките си пред хората, с това, че нали, не съм кой знае колко перфектна и някак завъртях нещата покрай майчинството. Естествено, имам супер много хора, които нали, не харесват това. Нямат много чувство за хумор, може би. Но в един момент просто така рязко започна да се вдига тази активност и последователи и изобщо майки. Майки имам и разни татовци заблудени, които ме следят от време на време. И тук дойдоха вече дизайнерите. Нали? По какъв начин всъщност аз започнах да... Защото аз продължих, аз си се една, нали, че аз съм си художничка. Между другото, преди 7 години дойдох отново, само че в Канев център, и там ме попитаха студентите, само че тогава малко се изложих, и ме попитаха каква е разликата между рисуването, между изобразително изкуство и дизайна. Обаче аз не можах да отговоря. Исках да кажа, че всъщност за мен и двете са на едно също ниво, защото и да нарисуваш нещо, и да направиш дизайн на нещо, ти създаваш нещо, което трябва да е качествено и красиво. Но, примерно, за да си дизайнер, и то добър дизайнер, не е нужно да можеш да нарисуваш перфектно анатомично човешко тяло или да си наясно с пропорциите на човека, но и двете неща се основават на едно и също нещо, на няколко еднакви правила, примерно добра композиция, какво друго, цветове, баланс. Баланс е много важен, както в изобразителното изкуство, така и в дизайна. Как се ми се появиха дизайните, отново по случайен начин, аз просто понеже аз много искам да говоря с тези рисунки, постоянно слагам детайли нали, на тях, слагах разни надписи по тениската на героинята и по това, нали, то първо бяха едни така леко скицирани, обаче майките много си ги харесаха и аз им помолиха да направя. Това е един от другите много успешни, с които успях да привлека вниманието. Тук, точно ми се сблъскаха дизайна и рисуването, защото аз по едно време се бях почела и си казах, аз този дизайн направо пропилях тотално и го залитах и го затъпках нали, в земята. Но след това, може би преди 3 години, 2019, преди COVID, ме поканиха на изложението Comic-Con. Някой чувал ли го е? За Сан Диего? Той в София. Това е Сан Диего. Няма да стигна. В София ме поканиха, но аз нямам представа какво е това нещо. Между тази година е всъщност следващото издание, защото 2020, 2021 и 2022 нямаше. Заради COVID, сериозно ви препоръчвам да го намерите в Facebook или в Google и скупите билети да отидете в София, се разходите, защото това е едно много хубаво преживяване за дизайнери, за хора на изкуството. Това си е една огромна експозиция, събира хора от цял свят, включително канят много интересни звезди. Бяха си анонсирали първите гости, един от тях е ръката в сериала Уенсти, но се надявам се гледа, защото аз няма обяснявам, той нищо не знае. Изложение на
на дизайн, на изкуство, на комикси, на актьори, на художници. На предишната година, когато аз бяха художниците на Game of Thrones. Просто това. Много дневно такова приключение. Великото така. Поканиха ме преди там колко години. И аз понеже нямам представа, аз между другото живея на село. И хил съм човек на изкуството. Хем искам да се срещам с хора на изкуството, обаче там те съм в едно малко балонче, такова, дето и аз черпя информация за тези неща, благодарение на тези неща, които качвам в интернет. Нали? Ако точно това казах пред малко, ако съм знаела преди 13 години, тази страница ми е от 13 години, аз 13 години, всеки ден, не всеки ден, но през няколко дена аз качвам там нещо и нали, не го правя така с ясната цел, че нещо се случи, обаче считам, че това е един плод на това, колко много са ме попилявали от рисуване, колко са ме попилявали после тук от работа, от шкурене, от учене, от чертане. И точно тая липса на дигиталните неща, нали, заради които ние се научихме, ме докара до това. Аз постоянно повтарям за това нещо, в един момент ще стигна и до там, обаче дигитализацията е много хубаво нещо, много полезно, обаче в един момент може толкова много да ви прележе, просто направо да е така, да ви изкуси от всякъде мозъците. Чакай, че изтървах докъде стигнах. Да, поканиха ме в Комикон и трябваше аз да изляза с нещо пред моите фенове. Нали, аз само илюстрации правя. Да реших да направя и стикери за кола. Само че аз направих 2-3 такива стикера от сорта на возя дете в колата. Само че аз почнах да ги измислям с някакви. Това е от новите варианти, обаче примерно отидох с този. Возя деца, си бъде по-тихо, имаше реве в колата и понеже бяха художниците на Game of Thrones, направих още един в този вид. Разказах им на тях как се изложих за детски с тези стикери, защото искам да ги направя през бялата подложка. Не знаете, като сложиш на стъклото, трябва да има бяла подложка да се вижда, а те нямаха бяла подложка и си бяха абсолютно прозрачни, че като ги сложиш на някаква повърхност, особено тъмна, край. Обаче хората идваха при мен и много ми харесваха и аз реших, че ще ги подарявам, защото така или иначе те не стават. И започнаха да се стичат от всякъде и ми казаха, това е много хубав продукт, нали, трябва да го пуснеш пак да продължиш с него. Вече имам над 20 модела и ми е супер готино, като ги видя по колите. Виждала съм ги пращали съм ги хора от различни градове. Между другото, тук просто много рядко ги срещам. Тук идва другия момент и то ми хрумна и сега, като четох програмата за интелектуалната собственост. Това, което ми прави впечатление и то толкова години по-късно с моя страна в онлайн в социалните мрежи, че хората не знаят какво е това. Повечето хора, аз някакъв път изпадам така в едни много крайни заключения. Много да е по-късно съм, защото много съм вплесна. Изпадам в едни луди безумие и считам, че тази не трябва да се учи навсякъде. Дори в механотехникума трябва да я има тая специалност, защото не може всеки сулю и пулю, извинява се, нали, да ти види работата онлайн. Просто не видите това, защото не искам да видите какво ще поне за сега, какво ще се случи като родиш. Тя си беше естествено продължение на цялата ми работа. И ето, да стигнем до тефтера и до скицника. След миналата година реших, че много искам да уча децата да рисуват. Защо? Защото реших, че мога да им предам от този заряд, който имам. Наистина да ги науча на нещо, защото го знам. И защото реших, че имам чувството, че тези творческите хора умират някакси, заминават. Така наистина държа на класиката на автентичността. Той компютъра винаги ще влезе в употреба, таблета също,
Но винаги трябва да имаме така добрата основа. Дори на дизайна, не го знам за рисуването, нали, че трябва да рисуваш с молив и да триеш, да хвърляш, да се готваш, да пръскаш, нали, защото на таблета може да го изтриеш. В крайна сметка, може да си го копираш, да го завъртиш, защото сега, примерно, две деца ми реват, че не може да рисува едното око, пък другото не може. Но викам, ще го изтриеш и пак ще го нарисуваш, докато не стане. Обаче на таблетите може. И тук една мозъчна клетка заминава. Защо? Защото не си се постарала. Дали трябва да се постараш за нещо, за да минеш на по-лесното. Така е, света се развива. Идват нови неща, които са ни в помощ. Благодарение, на които може да се развиваме да работим. Обаче винаги трябва да снимаме здравите основи. Да, съжалявам, че не съм рисувала повече, че не съм писала повече, че не съм чела повече. Сега ми хрумна вече, като наближавам 40, че трябва да го правя. Аз вече започнах умишлено да си скицирам първо нещата на молив, за да си тренирам ръката, да си тренирам очите, мозъка, за да мога да направя нещо по-качествено после. Защото аз директно хващах писалката, не е същото. И между другото, благодарение на децата и на школата започнах да си подобрявам рисунъка, защото ти ги учиш на... Да, държа много да рисуват някакви различни неща. Естествено, рисуват и малко по-модерни, примерно рисуват на таблети, оставям ги малко да се развихват въображение. Това, което много държа, е да имат идеи. Защото като им кажа, рисувайте днес по желание нещо, те не знаят какво да рисуват. Това е много страшно, да знаете, много е страшно. Едно време ние като деца сме измисляли страшни неща. Някакси ти идват, бълват, всякакви идват главата, че не може малко дете, което би трябвало мозъка му да е чист, да е освободен от глупости, да няма идеи. И те си вадят телефоните и започват да гледат в Pinterest. И аз им ги забраних в един момент и започнахме да правим, примерно, брейнсторминг. Опитвам се да им обясня как може да им хрумне идея. Но тук трябва да мислиш в крайна сметка. Та идеята идва с много мислене, с много говорене, с много четене, с много се в такъв начин, все едно ще да обясните на някой друг. В крайна сметка след вас идват други хора, а ние в момента сме много закатени. Изключително много съм, въпреки че съм диктарен художник и се считам за модерен човек, човек, който използва технологии. Много съм така, и то го осъзнах, когато се сблъсках с децата, с моето поколение. Обидена съм на този модерния свят, защото създават се едни нови неща, а те всъщност те осъкатяват и в един момент, сега примерно, излезе това изкуствения интелект. Как се казва? Сега примерно давам с себе си. Развивайте най-доброто в себе си. Не е нужно да сте всичко. Аз бях художничка, дизайнерка, пишех код, правих татуировки, правих вежди. После какво правих? Не, продължавах да се рисувам. Нали, въпреки всичко, много неща съм пробвала да правя и все още ги правя. И все още ги нося много неща под вишница. Може би в един момент трябва да ги посъкратя малко, но когато се концентрираш върху това, което ти е най-на сърце, тогава нали, нещата в един момент се получават. И някакси, хем имаш повече време за това, хем можеш да си помогнеш да се развиеш по-добре в това. Точно тук ще да говоря за изкуствения интелект, обаче просто нали, не се стърпях. Просто бъдете автентични, бъдете традиционалисти, да знаете, че връщането към основите, към хартията помагат много за умствения процес, за вашия творчески процес. Естествено, нали, че тук нататък вече техниката ни помага много. Благодарение на нея аз имам работа. Нали, аз работя в крайна сметка. Благодарение на това аз съм илюстратор на детски книжки. Не само на детски книжки. Аз нарочно паркирах. Не съм идвала тук, както съм се дипломирала.
нарочно централния корпус, защото исках да видя този път пак от централния корпус, през пачество, родина много, много, че родина няма.